Ние сме в заключителен стадий на проекта Акомин. И с най-голямо удовлетворение можем да дадем изключително висока оценка на постигнатите резултати. Бяха създадени нови високотехнологични лаборатории, в това число за тримерна дигитализация и прототипиране. И заедно с суперкомпютърния изчислителен комплекс можем да кажем, че институтът разполага с инфраструктура за комплексни, мащабни, високотехнологични приложения. Институтът е търсен партньор, активен участник в това, което се нарича европейско изследователско пространство. Имаме действащи изследователски мрежи в редица от най-приоритетните области на информационните и комуникационни технологии. И резултатите са впечатляващи. Има блестящи резултати в такива области, като компютърно моделиране на квантови процеси в микроелектрониката. Това е бъдещето на следващите компютри. В рамките на този проект бяха изследвани наноструктури, имащи важно значение в технологиите, свързани с така наречения квантов компютинг. За първи път колектива, който работи в Института по информационни и комуникационни технологии, успя да създаде уникална математическа технология, която включва теория, формулиране на уравнения, които описват процесите, методи за решаване на тези уравнения, алгоритми и програмна реализация, осъществена върху паралелни изчислителни машини с висока производителност. По този пакет сме работили много интензивно с наши колеги от Австрия, Техническия университет на Виена, наши колеги от Обединеното кралство и по-специално от Университета на Глазгоу, с колеги работещи в Белгия. Съвместно сме работили също така с колеги от Япония, които успяха да направят експериментални изследвания върху наноструктури, които ние за първи път успяхме да обясним теоретично и да направим числените изследвания. Тези резултати биха могли да се разглеждат като един пробив в областта на моделирането на наноструктури и в създаване на нови средства за изследване на бъдещи технологии, които имат важно значение за квантовия компютинг. Цел на проекта е да подпомогне създаването на връзки с българската индустрия. Това са връзки с български фирми, готови да приемат иновация и да внедрят иновативни идеи, нови технологии в своето производство с цел да повишат своята конкурентоспособност. Съвместната ни работа с фирмите обикновено включва много близки контакти. Ние отиваме в тяхната среда, виждаме какво е необходимо, опитваме се да създадем прототипи максимално близки до тях, максимално полезни. Те ни предоставят данни, над които ние правиме тези прототипи, позволяват ни да се запознаем с процесите, които ги интересуват. Също така ни помагат за тестовете, дават ни образци. Мисля, че това е едно много полезно сътрудничество. Служи начало. Тръгна. Фирма Ретел има разнообразна проектантска и производствена дейност, като в рамките на дейността на фирмата развиваме и технологии за производство на материали и сплави по високотемпературни методи в нанодиапазона на частиците. Много важно и полезно
беше използване на високотехнологичната апаратура по проекта Акумин. С тази апаратура ние правим анализи и изследвания разпределенията на частиците в нанодиапазона, изследваме 3D структурата на материали, получени по високотемпературни методи, както и изграждаме нови иновативни технологии за получаване на материали от високотемпературни сплави, изработени в проектираната от нас таманова пеш. За да може да се развие добър технологичен процес при тамановата пеш, трябва да се следи и поддържат температури от порядъка на 2300 градуса, за което ние използваме термокамера, с която термокамера от една страна реализираме процеса като технология, от друга страна ние можем да проверим цялостно работата на тамановата пеш с отечки на температура по всички нейни детайли и части. Проектът Акумин ни помогна за премахване на шуплите в отливките, рехавостта и другите лиарски дефекти, които излизаха в някои от отливките в капрони. Благодарение на съвместния проект проблемите почти се решиха на 90%. Благодарение на проекта Акумин и сътрудничеството на колегите от БАН се стигна до закупуването на тази модерна система за видеонаблюдение, която ни помага в процеса на работата и ни е свалила до минимум брака на отливките и допринесла за вдигане на качеството на лиарските ни процеси. Във фирма Капрони 98% от продукцията е за износ и се изнася най-вече в Германия, Италия, Аржентина, Съединените американски щати и около 20% в арабския свят. Благодарение на премахване на дефектите в отливките се подобри качеството им, което се завладяха и нови пазари. Намираме се в участъка за реинженеринг на универсални роботи на фирма Спесима. В момента виждате един робот KUKA, KR150. Правим изследвания на кинематиката и динамиката на този робот с идеята той да бъде приложен в изделията или по-скоро за машините, които ние автоматизираме. При тези изследвания се нуждаем от високоскоростна камера, която да заснеме движението, след което ние можем да правим анализ на тези движения и на база на този анализ да извършим съответния синтез и да направим съответното софтуерно осигуряване за траекторно управление на тези роботи. В същото време при нас е важно не само да успеем добре да управляваме тези универсални роботи, но е важно да изследваме и механичното натоварване и термичното натоварване на отделните възли на робота. Това се осъществява чрез използването на термовизионна камера, която дава топлинните натоварвания във всеки един от възлите на робота, като по този начин ние можем да преценим до каква степен трябва да използваме съответните масла, какъв тип да бъдат те, какви лагерни възли да използваме и по какъв начин да направим задвижванията така, че да не претоварваме топлинно отделните възли на робота. В нашата ежедневна работа тези изследвания са важни, за да знаем по какъв начин да продължим с нашата конструкторска работа, но без тези основни средства, за които споменах, високоскоростна камера и термовизионна камера, ние не бихме могли да извършим тези изследвания. Закупуването на такава апаратура само за изследване в нашата фирма е изключително нерентабилно и много скъпо. И поради тази причина ние се обръщаме към колегите от Българска академия на науките. В анализа на резултатите от тези изследвания се включват активно колегите от института, които работят с тази техника и ни предоставят директно готовите данни, които ние ползваме по-нататък в нашата изследователска работа.
Напоследък изключително много се говори за това бизнеса и науката да вплитат съвместно усилията с оглед на това да се получи една синергия в определени направления, които са приоритетни за страната. Изпълнението на всички подобни проекти, като проекта Акумин, е изключително важен, тъй като това е един инструмент именно в помощ на бизнеса да се обърне към науката и науката към бизнеса. И ние използваме тези възможности в нашите изследвания и смятаме, че по този начин допринасяме за повишаване конкурентоспособността на нашите изделия и на фирмата като цяло. За България това е лукс и малкият и среден бизнес няма как да създава такива изследователски центрове. Той трябва да го направи в рамките на сътрудничество с вече изградени научни структури, каквито са примерно институции на Българска академия или висшите учебни заведения. Ние имаме доста дълго сътрудничество с Института по информационни и комуникационни технологии. За наша най-голяма радост, преди няколко години те спечелиха голям европейски проект Акумин. И в резултат на това се стигна до няколко съвместни разработки, като искам да спомена две така по-значими. Едното е използването на холографската антена за изследване на шумовите характеристики на търкалящи лагери. Това доведе до няколко публикации, които направихме с тях. Освен това, разработихме едно лабораторно упражнение, което използваме тази камера и учим студентите как да диагностицират търкалящи лагери на един по-ранен етап, преди да е настъпило разрушаването на тези лагери, с което пестим доста средства, време, енергия и нерви, най-вече на потребителите. Това беше една изключително практична разработка. Друга разработка, която извършихме заедно с тях и използвахме тяхната термокамера, това е за подобряване на термичните параметри при изпичането на кондензатори. Тази разработка беше направена за завода за кондензатори в Кюстендил. По нея в момента разработваме няколко публикации и смея да кажа, че тя има значителен икономически ефект. Имаме още един индустриален проект, който изработихме заедно с института и специално с докторантите на професор Карастоянов и заедно с неговото лично участие. Това е за един от нашите циментови заводи. В циментовите заводи проблемите са много. На първият основен проблем това е енергийната ефективност, загубата на енергия при изпичане на цимента. С тази термокамера успяхме да локализираме температурните аномалии в пещта и дадахме рекомендации за препоръки по-скоро за тяхното подобряване. Изследвахме и изходящият продукт, т.е. цимента. Определихме състава и по-скоро големината на частиците, които излизат след изпичането на цимента и успяхме да оптимизираме тяхната структура и да ги разпределим по-равномерно, така че да се премахнат големите частици, които не е добре да влизат в готовата продукция. Има един процес в циментовата промишленост, който е в началото, раздробяването на материала на варовика. Това са топкови мелници, които много силно се износват. Успяхме с програмния продукт, който е закупен от тях, да симулираме процесите на трошене на материала и по този начин да оптимизираме износването, да оптимизираме повърхностната твърдост на тези топки и в крайна сметка да подобрим процеса. В тази лаборатория са създадени уникални уредби за изследване на ударни процеси. Тези уредби се използват за изследване на процесите при пластична деформация, брикетиране и уплътняване на прахови материали. Уредбата за изследване на ударни процеси има един съществен елемент, който се състои от падаща част, към която е закрепен един ускоряващ елемент, така че скоростта на падане да може да се движи в широки граници. В случая от 4 метра за секунда до 8 метра в секунда. Това позволява да се изследват процесите, както при скорости, характерни за работа на машините в производствените предприятия, така и при по-високи скорости, които внасят съществено изменение в поведението на материалите.
Голямо значение за получаване на действително верни и точни резултати има използването на високоскоростната камера. Тази камера позволява да се установят с голяма точност параметрите на ударния процес, като скорост, ускорение, сила на деформация. На този плакат се виждат част от резултатите, представени на международна конференция в Чешката република. Изнасянето на този доклад беше спонсорирано по програмата Акумин, както и над 10 подобни доклада в различни центрове на Европа. Изследванията в тази област са абсолютна новост, тъй като досега ударните процеси са неконтролируеми. При нас се създава възможност за контролиране параметрите на ударния процес и поради това изнасянето на доклади пред международната научна общност имаше голям отзвук. Бяха установени контакти с учени от няколко европейски страни, благодарение на което България се утвърждава като една от водещите в тази област. Let me show you this, that is the activity we did, cooperating the Pavia University, the Computer Vision and Multimedia Lab, and the Institute of Information and Communication Technology of the Bulgarian Academy of Science. The occasion of this cooperation was Expo 2015 in Milan. For the occasion, we have prepared a presentation of the Battle of Pavia between French and the Whole Empire. 3 years after the battle, presented to the Emperor Charles V a sequence of 7 tapestries presenting 7 moments of the battle. This tapestry is impressive. It is 9 meters for 4, and was for the occasion presented in the Castle of Pavia. The 7th tapestry has been also realized for blind people in a tactile version in order to be able to interpret for these people on the basis of the finger, of touching. The king is presented with inside in Braille F. F is in a legenda said that is Francis I. You touch and see this is F, so it's Francis I. Here there is the contour of a horse. Here there is the sword. So it's Francis I that is arriving with the horse, fighting with the sword. And so on the basis of touching you can interpret the action. And here is the people. It was very full of people, the opening, and you see also Professor Dimitar and Galia Angelova and some people that maybe you know. But it's full of, there is many people just standing up because there were not sufficient room for all these people. It has been, in fact, a very successful exhibition that also with the closure of Expo, it has been maintained and it will be extended for all the month of November. Специално в областта на езиковите и семантични технологии, където аз работя, мисля, че е сравнително лесно да разбереме кои фирми са готови да абсорбират иновация, както е записано в проекта. Това са амбициозни хора, често малки предприятия, които ще ви кажат, че искат да направят най-великия проект в света, най-великия продукт в света, да изпреварят американските конкуренти, че няма да се спрат пред никакви трудности, за да напреднат, и това личи от техните постижения. Така идентифицирахме няколко малки предприятия, няколко български фирми,
които имат, как да кажа, готовност да развиват своята продукция чрез обогатяването и с научни резултати. Такива са фирмите Имага. Заедно с тях създадахме един прототип за разпознаване на смисъла в анотацията на изображения, поставени в много големи бази от данни с изображения. И друга такава фирма е порталът за електронно обучение УЧС. С тях разработихме процедури за аналитика, анализ на техните данни с цел по-добро разбиране на поведението на учениците и потребителите на този портал. Имага е една от водещите технологични фирми в света в областта на автоматичния анализ на големи количества снимки. Това, което ние правиме, е да анализираме снимките на клиенти, разпознавайки основните обекти в тези снимки, типа сцена, основните цветове в нея и връщайки тези метаданни, нашите клиенти могат да организират своите колекции и да ги направят по начин, по който техните клиенти да могат да търсят в тях и да намират снимките, които им трябват. Имаме много други свързани области, в които трябва да решаваме различни проблеми. Един от тези проблеми е всъщност как получените при разпознаването на снимките метаданни, ключови думи, които описват какво има на тези снимки, могат да бъдат допълнително обработени с цел да подобрим тяхното качество и релевантност и също така да можем да ги предоставяме на много различни езици за клиенти, които се намират в различни държави по света, тъй като и вече имаме клиенти почти от всички континенти по света. Преди около година се свързахме с групата по обработка на естествени езици в Българската академия на науките и така започна едно много плодотворно партньорство за нас. Олга и Галя ни помогнаха в няколко направления. Едно от тях беше това да обработваме с специални филтри таговете или ключовите думи, които ние генерираме за снимки, така че да можем да отстраняваме различни форми на тези думи, синоними, антоними, множество на единствено число и да анализираме как семантично те са свързани. Много полезна за нас помощ, която получихме в рамките на проекта Акомин от тяхната група, беше за това как да се превеждат думи, които имат множество значения, т.е. на повече от едно значение и преводът трябва да бъде направен различно в зависимост от контекста на тези думи. Тъй като отново това е в област, в която ние нямаме дълбока експертиза, но пък имаме нужда от практически работещи решения. Помощта, която получихме от Акомин, беше наистина много полезна за нас. Преди няколко седмици нашето API или API всъщност започна да работи на над 50 езика и нашите клиенти могат да ползват ключовите думи, които генерираме на всички тези езици. И подобренията, които са резултат от нашата съвместна работа, ще се появят съвсем скоро в следващата версия на тези преводи. УЧС е образователна платформа с над 4300 видеоурока, които са изгледани вече над 12 милиона пъти от над 300 000 ученици от цялата страна. И това, което правим е да поднасяме уроците за училище на разбираем интересен език. Тъй като сайтът е огромен и много неща се случват едновременно, опитваме по всякакъв начин да го оптимизираме, за да може да доставяме на учениците точно това, от което се нуждаят. Тъй като се случват много неща, много са важни анализите, които правим. И именно тук колегите от БАН по проекта Акомин се включиха и анализират поведението на потребителите на сайта. Целта е да видим какво разграничава потребителите, които не са толкова доволни, от тези, които са много доволни и го ползват редовно, за да можем да подобрим сайта така, че колкото се може повече хора да го харесват и да го ползват. Задача е доста сложна, защото фактически ние използваме една неструктурирана информация от това поведение, как се използва този сайт, как потребители гледат различни материали и така нататък. И на база от
тези материали не създаваме описания на по-сложни структури, които в общи случай могат да се разбият на две части. Това модели на предмети и ресурси, които са сложени, и модели на потребители. Ние разработихме няколко модели, които дават ни определени понятия защо, при кои условия потребители ще продължат абонемента, например, или няма да продължат. С помощта на нашите колеги от щати, които специалисти, те са известни специалисти в света в областта на електронно обучение, ние им предложихме няколко подходи за подобряване на сайта, включване на така наречени елементи за геймификация. Това е едно ново направление в електронно, не само толкова в електронно обучение, което вкарва елементи на игра в обучение. И други елементи, това като резултат конкретен е тези конкретни модели във вид на правила, които описват потребители на система. За мен големия шанс беше да работя с реални данни. Защото много често Educational Data Mining или извличане на знания за образованието се прави например, с един клас в училище или с един курс в университета и дори с цял университет. А тук говорим за една платформа, която е много мащабна. Цялата страна има достъп до това, има много потребители, много обучаеми и други различни видове също така потребители. Това са не само ученици, това са студенти, това са учители, това са родители, така че разнообразие на потребителите, всичко това са така много впечатляващо и създава също така възможност за някои изследвания в тази насока, в което нашия тим има също много голям интерес, така че може да се каже, че интересът е взаимен от една страна на изследователите, от друга страна на самите бизнесмени. Смятаме, че този проект ще се продължи още и след завършване на Акумин проекта. Първите успехи вече имаме изследователски статии, които доложени на доста известни форуми и ще се отпечатват в международни издания, които показват, че резултатът все пак е доста обнадеждаващи. Анализите са изключително ценни, може би това е едно от най-важното нещо, което правим в момента, така че съм изключително благодарен за този проект и реално тук е един такъв чудесен пример как между БАН, между науката и бизнеса се съчетават усилията и това води до много добър резултат. Вече виждаме първите резултати и съм изключително благодарен за проекта. Отдавна се занимаваме с разработката на езикови технологии за автоматичен анализ на клинични текстове на български език. Но благодарение на Акумин, нашите създадени преди няколко години прототипи бяха прехвърлени да работят в среда, в която има милиони записи за обработка. И двата най-надежни екстрактора, това са екстракторът на лекарства, при който се разпознава името на лекарството, дозировка, честота и начин на приемане, и също така екстрактори на числови стойности, например стойност на кръвно налягане или гликиран хемоглобин, на кръвна захар, стойности, които са изписани в свободен текст в записите на пациентите. Благодарение на тези екстрактори, с Университетската специализирана болница за активно лечение на геронтология участвахме в създаването на диабетен регистър, който беше генериран автоматично от анонимизирани записи, съхранявани в здравната каса. Бяха анализирани над 112 милиона записа от доболничната помощ, всички прегледи, извършени от всички лекари, лични лекари и специалисти в рамките на 3 години от 1 януари 2012 година до 31 декември 2014 година. И в рамките на тези анализи беше определен първо броят на диабетно болните, който е над 460 хиляди. След което бяха определени усложненията и съответно беше определен дали е първи тип или втори тип захарен диабет. От тук нататък, без технологиите за анализ на естествен език и
то медицински, не би могло нищо да бъде получено повече. Именно с тези технологии ние успяхме да извлечем данни, касаещи компенсацията на диабетно болните. Беше изследвано и нивото на кръвната захар, но важното е, че можехме вече да определяме с точност над 99,9%. Анализът показа, и това е в подкрепа на нашата програма на Министерството на здравеопазването за подобряване на здравеопазването в детско-юношеската възраст, че за съжаление компенсацията при децата е значително на по-ниско равнище, отколкото при възрастните пациенти. Успяхме да постигнем изключителен резултат, като доказахме, че имаме значително по-неблагоприятна компенсация при съответно болните, които са на диспансерен отчет. Това показва, че тези болни най-вероятно са по-тежки и това предстои да го уточним в нашата работа, което означава, че ще се развият алгоритми за темпорално обследване на тези текстове. Ще имаме възможност, и това се надявам от нашите партньори от Акумин да го получим, да изследваме задълбочено и провежданото лечение. Бяха направени първи стъпки в тази област с изключително интересната работа, която беше представена и пред парламентарната група по здравеопазване, че подобряването на компенсацията на болните, лекувани с съвременно лечение с препарати от групата на инкретините, намалява вероятността за усложнение и намалява стойността на лечението на тези болни. Дава възможност на техните семейства и на самите тях да водят пълноценен живот. Без тези технологии, без технологиите за анализ на естествен език и то на медицински текст, това не би било възможно. Нашата група се занимава с разработка на езикови ресурси и технологии за българският език във връзка и с други езици. В проекта Акумин нашата основна задача беше построяването на речник и иерархия от понятия, които отразяват значенията на думите в българският език. На базата на иерархията от понятия, която се получава като резултат от тази дейност, разработваме методи как тези значения да бъдат определяни автоматично вече в нови текстове за конкретното приложение. Това става чрез построяване на структура съвместна между текста и речника и след това прилагане на алгоритъм, който ги определя автоматично тези значения. Тези ресурси, които сме разработили в рамките на Акумин по този начин, допълнително са разширени с информация от синтаксиса, което ни позволи да подобрим резултата на автоматичното средство за определяне на значението с около 10%, което е много добър резултат. Тези наши ресурси допълнително, разбира се, представляват интереси за други хора извън нашата група. Примерно синтактичната база се използва от над 100 групи в България и в чужбина. А този речник, който сме разработили в Акумин, представляваше интерес за фирми като Apis и като OntoText, които го използват в разработката на техните продукти. Ползата за самите фирми от тези продукти е преди всичко към разширяване на техните пазари. Фирма Apis е една от първите частни компании в България, добре позната на всички юристи в България, които чрез нас имат достъп до българските закони, до съдебната практика на съдилищата и също до правна информация, обработена и предоставена от експерти. Нашия бизнес е обработка на информация в големи обеми, но извличането на знания, на семантиката е нещо, което е ново за нас. То изисква и далеч по-големи познания. На практика това са теми от науката, наречена компютърна лингвистика. С оглед преодоляването на езиковата бариера,
Институтът по информационни и комуникационни технологии към БАН предложи да се създаде прототип в рамките на проекта за мултиезично търсене. Този прототип трябва да работи на български и английски език. Идеята е да се създават връзки между българското и други национални законодателства на държавите членки и европейското законодателство, както и между национална съдебна практика на държавите членки и практиката на съда в Люксембург, също и европейските норми. Български потребител въвежда текст за търсене, естествено на български език, но чрез машинен превод и чрез експанзия на заявката за търсене, да може да се даде превод на тази заявка и на английски език, така че в резултата да има достъпи до решения на, примерно, съдилища на Великобритания, които са свързани с предмета на заявката. По същия начин потребител, който ползва английски език, може да въведе текст за търсене на английски и да получи в резултат българска съдебна практика или българско законодателство. Друга важна задача, която решавахме съвместно, беше да се създават връзки между национални съдебни актове на няколко държави членки – България, Австрия, Германия, Франция, Италия и Великобритания. Важна задача беше тази информация за структурните и за семантичните връзки да бъде публикувана след това като от свързани, така наречените свързани отворени данни. И се надяваме в скоро време на базата на този прототип, който казахме, че работи на български и английски език единствено в момента, да създадем нов продукт или по-точно нова услуга информационна с многоезично търсене на езиците на държавите членки. Това ще ни даде възможност нашия продукт, който създадохме въз основа на проекта, да се предлага не само на българския пазар, но и на европейския пазар. За нас това е наистина, бих казал, революционен скок. Излизане от домашните граници. Български език е един от езиците, за който няма много ресурси. Също така не се говори от много хора и това е голям проблем. Имахме възможността, благодарение на проекта Акомин, да бъдем 2 пъти по 1 месец като гостуващи изследователи в университета в Амстердам при професор Пик Восен. Един от най-известните професори, който се занимава с лексикална семантика. Това, което направихме там е да пуснем достъпен един речник за български език лексикален, който се нарича WordNet, защото представлява релации или отношения между думите и също така той дава много информация за семантиката, за смисъла, за връзката между думите и успяхме, благодарение на това сътрудничество, да пуснем един такъв ресурс, свободно достъпен, за да го ползват всички, които имат интерес от това. И също успяхме да го използваме за нашите задачи за машинен превод и извличане на информация. They started to collect the resources and the systems to build the Bulgarian system, and I thought in the beginning a crazy idea because we spent well at least 2 years to build these complete systems in the other languages, and so actually after 2 weeks I think we were really happy because we could run it on Bulgarian text. I couldn't read anything, and it was just the weird Bulgarian scripts. So to me it was all abracadabra, but it doesn't really matter because you just generate the output, you give it to me, and I convert it to RDF. And actually something strange is happening because we generate a semantic structure from English or Dutch or Spanish or Bulgarian. It ends up in one data structure. В момента този ресурс е вече доста укрупнен и сега предстои да пуснем следващ такъв ресурс, който да е с повече думи и който би подпомогнал
още повече задачи в обработката на естествен език. Другото нещо, което успяхме да извлечем от речника, са доста семантични релации, които ни помогнаха да подобрим семантичното анотиране на текстове. Семантичното анотиране на текстове е една много сложна задача и благодарение също на нашето сътрудничество имаме вече такъв ресурс за български език. OpsText е българска софтуерна компания. Разработваме семантични технологии, които се базират на изследвания в изкуствения интелект, на няколко области от изкуствения интелект, те наречената обработка на естествен език, изчислителна лингвистика, представяне на знания, експертни системи. На база на тези изследвания сме разработили няколко технологии. Едната е семантична база данни. Това е част от едно ново поколение бази данни, те наречени NoSQL, които много успешно заменят релационните бази като Oracle в много приложения. Другото нещо, което предлагаме като продукти и като решения, са свързани с анализ на текст с цел по-добро индексиране на документи и по-добро търсене и по-добро класифициране, препоръчване. От много години работим за BBC и всъщност ние правим технологията, която стои зад спортната секция на портала на BBC. Ние като доставчик на семантични технологии сме измежду топ 3, топ 5 във всички области, в които се занимаваме. Всичките ни конкуренти са в най-големите и най-развитите индустриални държави. Единственият шанс да има такова нещо в България и такава фирма е това, че в БАН, конкретно в този институт, има много силно развита група с много големи традиции в изкуствения интелект. И всъщност оттам ни е дошла идеята, там съм се развил аз като докторант и повечето други хора в OntoText също идват оттам. Такива проекти са много важни, за да направят възможност създаването на едни по-базови технологии и ресурси. В случая по Акумин един от резултатите е семантичен реченик на български език, всъщност българска версия на един популярен реченик, наречен WordNet. Ние имаме няколко големи проекта за медии в България, онлайн издания. И едно от приложенията е, че ние правим тъй наречения сентиментен анализ на отношението, което изразява човек с речта си към нещо, за което говори, дали положително, отрицателно, неутрално. И за тази цел ни трябва да знаем, да речем, че нацупен и навъсен са силни индикации за отрицателна нагласа. Така че това е едно много конкретно нещо, което ползваме от този проект и с тези хора, но като цяло сътрудничеството ни с тази група е над 20 години и със сигурност мога да кажа, че ако я нямаше тази база и тази експертиза, нямаше да можем да направим фирма като OntoText. Всички съвременни устройства трябва да бъдат управлявани с глас. Особено приложимо това нещо е в колите, защото най-важното нещо е шофьора никога да не вдига ръце от волана. Phone dial name. Phone dial name. Name, please. Гергана. Confirm yes or no. Yes. Dialing. Display show audio. Display show audio. И вече CD-то е заредено и евентуално свири музика. Необходимо е това да става още по-интелигентно. Необходимо е това да става на български. Моята компания HTech работи съвместно с Нова телевизия, на която предоставя ексклузивно две услуги. Едната се казва Live TV Data. Това е услуга, която следи наживо излъчванията на реклама в целия рекламен пазар. И другата услуга се казва TV to Web. Тази услуга позволява видеосъдържание да бъде публикувано в интернет максимално бързо. Обаче, виждате ли, трябва да работим с клавиатура и мишка.
Това е твърде тривиално и много бавно. Благодарение на работата, която правим с Института по информационни и телекомуникационни технологии на БАН, разработваме алгоритми и системи за разпознаване на глас. Някой би казал, разпознаването на глас, това е тривиална задача, има го във всеки телефон. За тая тривиална задача обаче стои работата на стотици учени и неприятното е, че всичко това е на английски. На български няма как да стане. На български трябват български учени, които да създадат българска технология, която да разпознава българска реч. Едно от приложенията, върху които работим в момента, е технология за разпознаване на звук, която ни позволява и по изключително бърз начин да откриваме даден звук. Знаете, услуги като Shazam и други, обаче каква е фундаменталната разлика? Един мой приятел ми каза, за колко време те разпознават едно аудио парче? И казвам, за 1 секунда. А вие, като направите тази велика технология, за колко ще го разпознавате? За 1 милисекунда. Ето, например, това е една кампания, която се случва в момента, в който ние говорим. Нашата графика показва, че последното излъчване в момента на тази кампания е било по телевизията Диема в 15 часа и 26 минути. Това е преди няколко минути. Разпознаването на тази реклама се случва благодарение на алгоритъма за видеоразпознаване. Но ние ще направим още по-бърз нашето разпознаване и ще можем в границите на 3 секунди от излъчването на една реклама да съобщим за нейното излъчване. Това нещо върши изключително добра работа при онлайн кампании, които имат паралелно телевизионно и онлайн излъчване, защото продажбите на един онлайн магазин, например, зависят в много голяма степен от излъчената телевизионна реклама и проследяването на реакцията видял рекламата по телевизията и купил онлайн е изключително важна връзка, която трябва да бъде дадена в реално време. Всички видеомонтажни софтуери, в които вие трябва да изрежете едно парче видео, работят с клавиатура и мишка. Но един баскетболен матч, от който искаме да изрежем highlights, докато изрязваме highlights, може би ще падне следващия кош. Ето защо е необходимо ние да създадем софтуер, при който рязането става без отместване поглед от телевизора, с гласови команди. Сложи начало. Коментар. Това е промо, в което момиче говори глупости. Край на коментар. Това беше достатъчно, за да изрежем парчето, в което едно момиче говори глупости от рекламния блок на Диема. Другата наша услуга, която ще спечели от съвместната ни работа с секцията по лингвистично моделиране в Института по информационни и телекомуникационни технологии на БАН, е нашата услуга Live TV Data. В момента 35 български телевизии ние разпознаваме рекламата в реално време чрез алгоритми за видеоразпознаване. Сега ще вкараме и алгоритъм за аудиоразпознаване. Защо? Защото много често има реклами, които имат едно и също видео, но различен звук. Имаме изключително големи надежди в разработката на тази технология, защото тя ще ни позволи да обхващаме и всички изключения. Плюс това се надяваме да го правим много по-бързо, отколкото всички аналози. А те не са твърде много. В тези иновативни, на пръв поглед неразбираеми, но и дребни неща, всъщност се крие една огромна математическа наука. Живота на такива достойни хора и резултатите от иновациите, които те създават, са изстрелването на световния прогрес. Това всички машини, всички интернет услуги, всичко да разбира български. Това бъдеще е днес, това бъдеще не ни очаква. То вече се случва. Искам да споделя нещо, което е със сигурност най-важно. Това са хората.
Създаде се една критична група от много талантливи, активни, мотивирани млади хора, които работят заедно, които работят съвместно с учените от основния състав на института, които работят под ръководство на професорите, които са ги приели. Успяхме да привлечеме не само български учени, които се върнаха след успешна академична кариера в водещи европейски и световни центрове, но също така наши млади колеги от Италия, Австрия, Гърция, околните страни, Македония, Сърбия, Украйна. Изключителен тим. Съществено успяхме да издигнем и да развиеме нивото на компетентност на учените. The purpose of my stay is planned, of course, and there is 3 or 4 points in that plan, and the first one is about writing papers and joint publications, and so far for these 3 months we have about 5-6 papers. 2 of them are accepted for International Scientific Index journals to be published. And we also plan to have one book, actually it's a monograph about the results connected with the equipment that is bought through this project. I'm very happy that I'm here because I had the opportunity to use some advanced equipment and of course to make some new contacts with the people I previously didn't know. I hope that in the future we will continue our collaboration in one or another way. Here I have opportunity to expand my research. I'm doing research with advanced laser particle nanosizer. Also I'm doing some research with tomography. Here with this device we can detect nanoparticles, which is very important for my research. I'm using the particle size distribution for prediction of final material properties. Also tomography is very important for my studies because I can see the inside of the sample, I can see the porosity and also how the particles during the process it's combined and is the process is successful. This is a very important experience for me that I'm here, not only because I live in a country abroad, but because Acumen project gives me the opportunity to extend my research to become a better science. Here the atmosphere is fantastic. It is very important that almost every time when you need something you can ask the help, and I can say that I'm very happy, very proud, and very lucky that I had the opportunity, the possibility to be a member of the Acumen project. Основното информационно събитие в проекта са Дните на отворени врати. Провеждат се всяка година и привличат много посетители, включително семейства с малки деца, ученици, наши колеги от другите институти на БАН. Сега, когато се обръщаме назад и правим равносметка на интереса на хората, виждаме, че най-интересна за широката публика е била темата за 3D дигитализацията в различни нейни варианти. 3D модели на микроструктура, може би най-любопитно беше 3D моделиране на облекло в модата, приложение на 3D технологиите за дигитализация на културно наследство. Проектът подпомага и силно окуражава провеждането на семинари за трансфер на технологии, в които под различни форми лектори запознават потребители от индустрията или от публичния сектор с нови разработки
нови начини за обработка на информация или изследване на обектите. Ние сме провели над 20 такива семинара през 3 години на Акомин на различни теми. Важна тема е въобще дигитализацията и 3D прототипирането. Ние, както като община, така и като експертен съвет, сме готови да партнираме в всеки един момент, за да може тези доста сериозни средства, които предстои да влязат в България, в София за наука, да бъдат насочени към проекти, които съответно да са от една страна важни за развитието на науката, а и от друга страна важни за практическото приложение. Проектът подпомага провеждането на научни мероприятия. 6 от тях са конференции от установени серии на световно известни мероприятия. Това са големите конференции Large Scale Scientific Computing, обработка на естествен език, Recent Advances in Natural Language Processing и Numerical Methods and Applications. Бяха частично подпомогнати 6 такива събития в рамките на проекта. Всъщност подпомагането означава, че ние сме в състояние да поканим повече лектори и известни учени от чужбина, да дадем възможност на повече млади учени да участват в мероприятието и в този смисъл проектът помогна много на млади хора да повишат своята квалификация, както и на всички нас. Проектът завърши с конференцията Акомин, проведена през ноември в София, на която бяха представени главни научни резултати, постигнати от нашите постдокторанти, гостуващи учени и учените въобще от института, работещи по тематиката на проекта. Най-важното според нашето партньорство е трансфера на технологии и знания от наша страна към българските ни партньори, а също така и някои аспекти, които ние намерихме успешни за твърде добри в българската страна като наши партньори. Друг аспект на резултатите, които този проект според нас са твърде положителни, е навлизането в някои нови области, които в бъдеще се оказват твърде важни. Например, интелигентна жилищна среда, в която жилището ще бъде оборудвано с множество сензори, множество апаратура, която да подпомага живота специално на хора на възраст или пък инвалиди и тежко болни хора. Такава база при нас в Швеция съществува и българските колеги намериха, че това е твърде полезен опит, който може да бъде и те планират да го използват в тяхната бъдеща работа. Разбира се, ние имаме няколко съвместни публикации, които са публикувани и това също е важен резултат от нашата работа. We had the chance to be external partners in the Acomin project and to follow the developments within the project during its duration. So it's a pleasure for us to be here in this conference and have the chance to see the results of this project after this long period. We had the pleasure to host Professor Todor Stoilov and Professor Krasmir Stoilova in our lab back in Crete and work together on some interesting results concerning the traffic flow control of urban areas. Този проект е един много важен проект за развитието на българската наука и резултатите, които той показва за изтеклите почти 3 години,
са направо впечатляващи, дори по мащабите на проекти, които се правят в топ университети в европейските страни. Това, което е особено приятно да се види, че млади хора в България сега отново се занимават с наука. Занимават се не само с наука, но се занимават с съвременна наука, с приложения за индустрията. Българинът е традиционно склонен да развива нови неща и сега вече, когато това нещо може да се съчетае с съвременни научни решения, дава се възможност за нова стъпка в развитието на българската индустрия. Всеки един проект, който се финансира от програма, много трудно се управлява. Трябва да се изгради административен екип, счетоводен екип, трябва да се изгради добра комуникация между хората, които участват в проекта и всъщност трябва да имаш цяла градия от хора, които помагат за изпълнението на проекта, а не по същество по научните задачи. Хората в екипа са невероятно високо ниво и за мен те са една от надеждите да обучат новото поколение млади учени, които се надяваме ще работят в България и ще развиват иновации. Въпреки че съм работила по много международни проекти вече 20 години, Акомин беше за мен едно предизвикателство. Първо поради големината си, второ поради това, че включваше дейности, които извършваме за първи път. Например, да привличаме толкова много учени от чужбина. Много от постдокторантите, например, се нуждаеха от работни визии, защото не са граждани на Европейския съюз. И това беше едно съвсем много предизвикателство да се решават толкова много административни и организационни проблеми за толкова много хора. В крайна сметка ние сме имали 16 постдокторанти, от които 11 останаха до края на проекта и то предимно чужденци. Така че научихме много неща, придобихме опит и всичко това ще ни помага за следващите проекти. И накрая, сигурно не на последно място, получих награда Питагор на Министерството на образованието и науката като успешен ръководител на международни проекти, но мисля, че това не е мое достижение, защото резултатите в проекта са дело на целия екип, който работи неуморно 3 години за постигане на тези високи резултати. Това е най-добрият център за върхови постижения в момента в България. Освен това е в една област, която самата България определи за водеща в така наречената стратегия за интелигентна специализация. Освен това е водеща за Европа. С най-голяма радост и удовлетворение мога да кажа, че институтът и всъщност хората от института навлизат с изключителна мотивация и много уверено в новия програмен период Хоризонт 2020. Очакваме ефективното стартиране на оперативна програма Наука и иновации за интелигентен растеж, където ще направим всичко възможно, за да продължиме успеха, поставен в рамките на завършващия проект Акомин. Проектът Акомин по 7-ма рамкова програма беше като метеор в научното пространство на България. С най-висока оценка, оценен от всички български участници. Предизвикателствата пред научното общество на България са за създаване на центрове за съвършенство и центрове за компетентност. Подготовката на Института по информационни и комуникационни технологии ни дава убедеността, че той ще бъде един от лидерите и в този планов период. Тъй като капацитета, който те изградиха, свързан с научната инфраструктура, с научния потенциал, с работата с младите учени, с партньорството, изградено с водещи учени в областта на информационните и комуникационни технологии, мехатрониката и здравето, са една значителна и съществена предпоставка за спечелването на
тези нови проекти.